И здравейте, пичове! Сега ще рейтваме места за бързо ранене. KFZ. KFZ. Аз не обичам много KFZ. Така че на пето място. Доминик ли? Това е Дисник ли? В това не съм го ял дори. Пица. Нис. Там ли нящо. Пиза обичам, бе. Пиза на четвърто място. Макдоналдс. Макдоналд, последно преди колко време съм ял, месец и половина, два. Шесто. Тасо Бен, там какво е това? Не съм ги пробвал. Доминус пича. Доминус бате поръчвам често. Това американското с... как се наричаше, бе, брат? Сящам се за името, ама не съм го пробвал и това. Бургер Динк, това Кинг, сящам се за него. Ял съм на трето. Събуей. Събуей, какво правиха, бе? Дюнери Мау. Нещо такова ли беше? Седмо. И на първо място, това дори не го знам.